Момента, в който осъзнах, че това е истина и се случва на мен, беше момента, в който за първи път дойдох в клиниката, когато ми извикаха и ми казаха, че да, ти си победителката. Тогава вече осъзнах, че наистина нещата се случват. Не е просто някакъв сън, а реалност. Както при всичките ни пациенти, така и при Нора имаме много индивидуално отношение по тази тема с пациентите. Разполагаме ги, разпитваме ги. При нея една от основата не, след като приключим всичко, зъбите да изглеждат доста естествено към анатомията на зъбите. Да ние ги направим, да й каже, че тя иска пожелае също, да не изглеждат много изкуствени самите зъби. Тук идеята е, след като възстановим нейната дъвкателния акт, като и възстановим липсващите зъби, да може тя се чувства комфортно и стабилно с нея. С този циркониевите коронки това е силно, лесно, постижимо при нея да се получи. За мен целият процес на промяната протече изключително добре и изключително спокойно. Абсолютно целият екип ме предразположи, за да може да се свърши добре работата. Доктор Бялев, доктор Главинов, целият екип се отнесоха с мен с огромно спокойствие, изключително позитивно. За мен е много важно, защото аз също трябва да бъда спокойна, за да могат те да работят. Изключително съм удовлетворен от резултата на Нора. Всичко се получи, както го бяхме планирали предварително. Най-вълнуващият етап от преобразяването на Нора е поставянето на циркониевите зъби. Сега предстои Нора да види новата си усмивка в целия й блясък. Доволни сме от резултата, най-вече от страната на пациентка сме най-доволни, защото беше доста търпелива, показа доста спокойствие по време на лечение, беше постоянно позитивна, където за нас това беше доста сила и се надяваме и тя също да е доволна от резултата. В момента Нора е изключително щастлива и може би не съм я виждала по-щастлива от сега. Определено новата усмивка ще й донесе много позитивни емоции и мисля, че това е една нейна сбъдната мечта. Аз много се радвам за мама. Не съм виждал така усмихната мама. Здрасти, миличка! Да ти покажа ли новите зъбки? Вау! Страхотно си, маменце! Страхотно! Харесват ли ти? Много! Много, миличка! Все така усмихната да ходиш. Доктор Бялев е направо магиосник. Моите близки и приятели за моята промяна мислят само хубави неща. Всички страшно много се радват, семейството ми страшно много ме подкрепя, както и моите приятели. Всички са очаровани от това колко красива усмивка имам вече. След края на проекта за мен се промениха доста неща и то само в положителна насока. Едно от които е, че вече мога да се храня нормално. Усмихвам се постоянно, за да се покажа колко красива усмивка имам. И съответно самочувствието ми вече е на много по-високо ниво. За да подчертаем новата прекрасна усмивка на Нора, нашия партньор доктор Каляшева направи специален подарък за нея. След като заснеха анамнезата на пациентката, разбрах, че това е 36 годишна жена, която досега не е правила никакви естетични процедури. Днес се обърна с молба към мене да заличиме по много фин, елегантен и деликатен начин белезите и следите, които времето е оставило, така че аз ще се съобразя с това нещо. Аз смятам, че трябва да започнем ботокс в горната част на лицето, 3 зони: междувеждие, чело, пачи крак, малко да отпуснем с ботокс мускула на брадичката и да дойдеш на 14-тия ден да си проверя дали всичко е наред с ботокса и тогава да премериме и ако все още имаме дефицит на брадичката, да сложиме филър, с който леко, створи устичка, ако обичаш, с който леко просто ще дефинираме по този начин. Ние с доктор Бялев се постарахме по един естествен начин да подчертаеме красотата на Нора и така да й вдъхнем увереност и тя да засияе.
Преобразяването на Нора вече е факт и нашият екип няма търпение да се срещне с нейното ново аз. Променената Нора днес живее, бих казала, един много по-спокоен живот, по-вълнуващ живот. Постоянно се усмихвам на абсолютно всичко и на абсолютно всички, за да покажа колко съм хубава, колко са хубави зъбите ми. Мечтая за много неща. За по-добро бъдеще и повече усмивки. Сегашната Нора би казала на предишната Нора, която беше изключително неуверена в себе си, да бъде по-уверена, по-целеустремена, по-вярваща в мечтите си и в това, което прави и никога да не се отказва, защото наистина накрая мечтите се сбъдват. Ние от Impression ден показахме, че мечтите се сбъдват и усмивката може да промени живота на човек. Всички тези хора, които в момента ме гледате, които си мечтаете да имате същата усмивка като моята, искам да ви кажа само едно. Вярвайте в мечтите си, не спирайте, защото това може да се случи на вас утре.